Две проверки в рамките на седмица са извършили експерти на РИОСВ Бургас на това място. От години тук не е регламентирано се събира буклук, а когато пространството се запълни, някой услужливо пали отпадъците. Така е станало и на 28 юли, а после и на 5 август, когато задушлив дим е изпълвал близките до сметището къщи. Палят тук гуми, буклуци върват, лични на газови тук. Ами като го запалят и като духа насам, ем миризмах, ем пушик. Не се траем, а кого правим. Често ли става? Ами поне 2-3 пъти в месец. Нерегламентираното сметище се намира на пътя за Грозден, непосредствено след табелата с надпис Онгруаре. Само на метри от него има бензиностанция, което само по себе си и обезпокояващо смятат от екоинспекцията. Имало е разпореждане буклуците да се изнесат към депото за отпадъци в Братово, но това на 6 август все още не бе направено, видя екип на СКАТ. Това е причината срещу кмета на общината Георги Кенов да бъдат съставени два акта. Първият акт ще бъде съставен заради това, че е допуснато изгаряне на отпадъци, а втория за това, че на нерегламентирано място се поставят отпадъци от битов характер. Единият акт е от 1400 до 4000 лева, при повторно нарушение е двоен размера, а другия от 3 до 10 000, при повторно отново се удвоява размера. При РИОСВ Бургас кметът Кенов се е ангажирал, че ще постави камери в района на сметището, за да спре изхвърлянето на буклуци там. Дали ще спази обещанието си, предстои да видим.